Idemo, Isa. Originalno sa Plamen specijalno za najgodinima direktni stigatve iz orkestra. Ajde. I balerina cappuccina. Come on. I balerina cappuccina. I balerina cappuccina. I balerina cappuccina. Balerina cappuccina. Balerina cappuccina. Ballerina cappuccina, ballerina cappuccina, Видите как, слушай как, поздравите стигат оригинално за шефа, така казва Пламен. Оригинално за Боян, за най-готиния. И пристига една голяма пара от 50 точки. Още 50 точки. Хайде, яса! Само за Пламен, оригинално за най-красивия. Може ли всички приятели, ръцете горе само за Пламен? И кой каза сега? 1, 2, 3, 4, айде брат, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ето е, брати! Айде, шай. Поздравите са много специално за най-гордия баща, татето, заповядайте го при сина ти и майката. Това са най-гордото семейство тази вечер. За бащата и за майката на Пламен специално. Хайде, Борито! Дай му, шефе!